Венецуела и Доминиканска република с шампиони на континента и такива боксери спечелили призови места на световни първенства. Трагедията на всички боксери от Латинска Америка и най-вече на тези от Мексика е, че след като постигнат известен успех на аматьорския ринг, те просто подписват един професионален договор. Там професионалният бокс е много развит и се печелят добри пари. И впрочем и един от главните мотиви да почнат да се занимават с бокс мексиканците е да се посветят от това да превърнат бокса в тяхна професия и да станат богати. Много голяма част от тях се преселват в Съединените щати, там където професионалният бокс е един от най-печелившите спортове. Мексикански произхода на златното дете, Golden Boy Оскар де ла Оя, той едва на 10 годишна възраст се е преселил в Лос-Анджелис, където в момента е един от имотните хора с собствен тренировъчен лагер, там където се готвят боксери, предимно от латиноамерикански произход. Известен е най-много този лагер, че там не се допускат боксери, които не знаят испански, и официалният и единственият език, който се говори на Колорадо Спрингс е именно в този лагер на Колорадо Спрингс е испанския. Не знам дали до там стигат мечтите на Абнер